Здравейте, това смята да е първи епизод на Clash of Clans. Играх я и преди, но не съм снимал на живо и затова реших днес да ви покажа сегашната ми база. И да събера всичко. Както виждате, нямам армия, обаче това ще е хем епизод на Clash of Clans, хем епизод. И смятам да започна първо с Clash of Clans, като бера колекторите и пусна армията. Извинете. Така. Сега да си пусна армията. Тя ми е тази. Арчърките ми са станали готови. И смятам това да е Clash of Clans. Не съм се подготвил, затова смятам да премина сега на Clash Royale. Ще видим след малко. Само да спра. Така, преминахме към Clash Royale, само чакаме да зареди. Почвам. Да знаете, че са с профила си от 7 арена и ще ви покажа едно честе, което на мен много ми харесва от интернет. И ако искате виждал, копирайте, ще ви покажа как се играе с него. Обаче има и загуби и победи. И смятам, че може да съберем и за клан честа, т.е. за крон честа. Моя грешка. И еко тестето, един хок, миньони, трите мускитарки, ако ги имате, балон, уизърд, лок, скелети и помпа. И така, дайте да донете малко и както виждате, след 17 часа почва клан чест. Смятам да почнем. И ето почваме. Сега събираме за трите мускитарки и смятам да ги пусна тук отпред, като да защитят и да изхъбят живота. Така. Те са отличен дефенс, ама са много зле срещу магиостик. Виждате как Уичър и Уизър спират трите мускитарки много лесно. Обаче и те вземат все пак много дълги. На повече. Както виждате, сега Уизърда пускам отпред за защита. Той има пък гоблин баре, обаче Уизърда го спира за някакви секунди. И смятам да пусна отпред един балон, като за дефенс да хъби много демидж. Обаче той има торнадо, който е много гадно, защото може да ми премести балона навсякъде. Например, може балона ми да удари централната му кула, тогава става много опасно, защото тя се стреля върху моите хора и става много трудно така. Аз много мразя такива играчи. Да не от тези играчи. И така трите мускитарки смятам да пусна. Вау, много тъп. Кой би пуснал на King Tower Rampage? Чакайте да помисля тук средата. Така, започвам доста добре. Моята сила е след по време, защото ми се зареждат най-бързо противнички. И този дек според мен е много хубав, като за дефенс и защита. Например, виждате магиостика, колко много помага срещу въздушници. И сега до магиостика пускате балон, ако сте събрали за него. Пускате един ход. И пускате така миньони, всеки да защити балона. Обаче той не се изява. Смятам тук да пусна мускитар. Ето виждате как ми помагат трите мускитарки с играта. Три мускитарки, ого!
Това стана опасно за него. Дефенс. Гледайте колко много има защита и атака. Не знам дали ще взема 3 звезди, но мисля, че може. Да, може да взема. Както виждате, декът е отличен според мен, обаче според вас не знам дали ще ви е хубаво, защото трябва да има четвъртичка, тя много помага събирането на елексир. И почваме. Аз смятам да пусна балон тук, колко да направи нещо. Ако пусне миньони, те дойдат тук, ще пусна Уизър, но явно балона ще му вземе кулата. Да, доколко виждам. Този как стигнал до тази арена, като не може да спре един балон. О, има лок. Браво бе, аз има лок. Виждате ли как миньоните помагат? Ого, ни отляво колко му взехме, на кулите, арми, скелета на армито. Отпреди, аз пускам там един балон, колко да направи демидж, но той няма сигурно въздушни чудовища в дека, освен много. Явно има. Но мисля, че той е фатален удар за него. И този. Удари. Взехме кулата. Браво бе. Така, атакувахме добре. И да видим какво ще ни се падне от Крончестър. Така. Много гол. 3 Даймонд. 5 Тесла. Гоблини и 6 кога. Добра. И смятам да пуснем едно турнирче, да видим колко сме добре с този дек. И да отворим. Така, почваме. Бием се срещу 9 играч опонент. Така, мисля да пусна тук мускитар. И ще пусна, например, лок, ако му пусне скелети. Но той явно нямаше. И мисля, че му скочихме здравето на кулата почти. Дайте да го преместя тук, това да не ми пречи. Тези Fire Spear. Мразя ги ми. Ами какво да правя? Съжалявам. Виждате, че този дек помага доста. Охо, той има елитки, ужас. Ама аз имам скелети. Сигурен съм, че има зап или нещо такова. Не, явно няма. О, 7 левел ход. Бия са явно срещу силни играчи. И след това напуснат код пред елексир колектор. Ого, Грейвярд, ужас, ужас. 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 Грейвярд е най-гадната карта на Legendary, която съм забил. Не, грешка, Инферното. Грейвярда ми е на второ място и просто го мразя. Мисля да пусна тук трите мускитарки, колкото за дефенс. Виждате на колко малко ставят си магиосите. И една валкирия и са фатален. Така. Ще му скочи в живота. Смятам да пусна тук всичко. И тук едно.
Fire. Мисля, че взехме целия му живот. Грейвиард дължи. И му взехме май кулата, да. Бихме, първа победа.